Опитът е успешен, смятат в банки. Някои обаче приемат украсеното дърво нееднозначно. Красиво е. Много е хубаво даже. О, не виждам червено яйчице, а то би трябвало да са червени. Нищо общо с църква и с християнство е това, което виждаме. Нищо. Така че даже не знам с каква цел закачват хората. Сигурно за здраве, то в България всичко за здраве се прави. Всъщност, великденското дърво с яйца е символ на нов живот и е традиция от векове, но не у нас, а в Германия, където се е зародила. Там обичайно във всеки дом се украсява дръвчета по време на сезона. И постепенно хората по света започнали да използват различни начини, за да създадат тяхна версия на великденското дърво.